Ако говорим за Цветанов, Цветанов, без да го познавам този човек, не съм го чул по телефона даже, аз лично, ако съм шеф на ГЕРБ, хипотетично или въобще на фирма някаква, защото всяка партия, те са като фирма, Цветанов е безценен човек. Цветанов ми печели избори. Цветанов ми мъкне цялата организация на гърба си. Цветанов е абсолютно луд работохолик. Е, как да го изгона, ако той ми влачи на гърба с цялата машина? Първо, няма съдебна система заради декларацията му, декларирани 30 няколко хиляди лева консултантски, които той не иска да каже от какво са... Това са ясно. Аз ти говоря, че чисто погледнато в партиен план, той човек... Много ясно. Той е безценен за ГЕРБ. Само, че този безценен човек, само заради това, че изкара едни невинни лекари, убийци от парламентарна трибуна, трябваше отдавна да се раздели. Това нямаме спор по този въпрос. Естествено. Той се раздели с поста си обаче. Е. Нека да не бе номиниран за министър в новия кабинет. Цитирам те пак, вече не е просто смешен и жалък, вече е опасен, той е национален предател. Е, този, виж, към този не може да имаме никаква куртуазия повече към този човек. Говорим за президента, с извинение. Защото тая глупост, която се каза той онзи ден пред Independent, че Русия била отговорна за хакерските атаки към ЦИК. И това какво е? И че води хибридна война. Да, това, аз не знам те, между прочим, какво влагат в това клише хибридна война. Аз не го разбирам какво значи хибридна война, но както и да е. Поредната мантра така, която вкарват в езика. Хибридна война, опорна точка някаква сега. Всеки води някаква хибридна война. Аз даже не знам дали помниш миналия петък, свикали след като излезе това за Радан Кънев, свикали пресконференция ДСБ и хибридна война сме водили сега Бивол и тук ПИК против тях. Нали? Едните ги с запис, което не лепи. Аз не мога да ги разбира. Виж каква глупост сега сме водили хибридна. Ти казах, че сме били на диаметрално противоположни позиции, а те викат, че хибридна война сме водили. Е, от единия край единия брат, от другия край другия брат, за да ви... Представяш ли си каква гениална семейна трагедия, въобще конспирация сме изградили да клатим държавата от две посоки. По повод Чехия, както ти... Добре, за това във всяка една нормална държава той би могъл да те скъса от дела. Ма за кое? За кое? Че е смешен и жалък, че е... Не ли смешен и жалък? Абсолютно смешен и жалък. Нека да ми съди, бе, няма проблем. Ма това не го мисля аз само, знаеш. Мисля всички хора. Това е българският президент с най-нисък рейтинг по време на мандата си. Той ще остане с този феномен. Това е човек с нулево обществено доверие, нулев обществен престиж. Това е човек, който буди само присмех. Ти разбираш, че той живя толкова нечовешка лична драма, този човек, нали? За което му се чувствам, разбира се. И въпреки това народа, който е сиромахомилски, християнски, български народ, той дори отпъди назад съчувствието и омразата излезе на преден план към този човек. Разбираш ли? Това е човек, когато ние заснехме усмихнат на погребе на панихията на сина си. За мен наистина има там някакви ментални проблеми и някаква неадекватност. Наистина има такова. Също време пък плака пред... Плака пред френското посолство. Хили се на гроба на сина си. Какъв е този човек, извиняй? Това е точно жалък човек. Клон. А какъв е този човек, който изказва съчувствие и едновременно мълчание от Варненското сметище? Той човек, как го коментираш? Ма, сега, ето, ти правиш паралел някакъв, непременно. Да. Защо е необходим този паралел? Нормално ли е да... Коментирам, в случая ще го похваля, евала, първи с извинение избърса задника на сгафилия Плевнелиев. Първи излезе и каза, аз не съм такъв ястреб, не може да се говори така за Русия. Мерете си приказките. Нали го каза? Русия не го е казал, аз не съм такъв ястреб. Еми каза, че трябва да си мерим приказките. Да, беше, мерим, контекстът така, беше ясен сега. Той останалото би било шамар, който ще означава изчезва от Дундуков едно. Сега той все пак още запазва някаква дипломатичност. Не знам защо обаче запазва тази дипломатичност. Затова казвам, че е национално опасен, защото той поставя всички ни в изключително конфузни ситуации. От премиера до обикновения човек. Питам те, нормално ли е почет към жертвите да се дава от Варненското сметище? Ама ако това е била първата му публична изява за деня, веднага след атентатите, не... той не търси декора на сметището, той търси микрофона, за да изкаже позицията си. Сега, това е дребнаво на фона на онзи, който обвинява Русия в криминално деяние. Нали, че хаква сайтове. Сега, как ще ги съпоставиш тези неща?
какво общо има сметището с изявленията на онзи? Добре, ти смяташ, че по този начин, по който се управлява държавата, ще го из... нещо не, България ще мръдне? Не смятам, аз съм си казал позицията, да. И пак ще я кажа. Правителството за мен трябва да подаде оставка веднага и да се отиде на извънредни избори. Това е начинът, това е една перверзна коалиция, която не може да съществува по този начин, в тая форма. Да си отиде отново на избори преди президентските. В крайен случай, ако не иска да хабят ресурс, да ги слеят две в едно. Не са. Да се види новата представителност на българската политика. Кой къде стои, за мен трябва да има нови извънредни избори. И аз съм убеден, че ГЕРБ ще ги спечели. И ще ги спечели убедително, за да управлява сама. Това е начин. Ти смяташ, че тия резултати са постигнати по нормален начин от местните избори? Аз не мога да съдя по какво да съдя, че не са постигнати по нормален начин. Това, което за мен е много съмнително, това, което случи в Пловдив. Някакви 400 гласа разлика. Не, 1300, мече. Пак е. Много минимално, супер да. Минимално, да. Ема оттам нататък кметовите се печелиха повечето на първи тур. Какво да кажа? Правосъдният министър активира пуч срещу Бойко Борисов. Това е този човек го прави ежедневно. Той е картица в правителството, сложена за да дискредитира премиера. Убеден съм в това. Да? Аз даже имам сведения, че Христо Иванов лично е написал сигнала на протестна мрежа против Борисов за държавната измяна, за руския самолет. Това беше някаква театрална постановка, според мен, което да. Ти, където да. Го извикаха, че аз и поне го разпитваха. Извикваха го в прокуратурата, това е, това е някакъв... като някаква панергийска мечка го разкарваха, да покажем ли, колко бачка в системата, колко всичко е обективно. Предполагам, че си на едно мнение, че заради Мишо Бирата трябваше във всяка нормална страна следваха оставки на премиера. Естествено, че трябваха. И тук ще ти направя, защото ме питаш, знам. И тук ще направя веднага разграничението между Мишо Бирата и между това, което тече в момента. Тия двете какели, сфракели. Така, така, така. Ти помниш. Мишо Бирата имаме субективно деяние. Значи излиза, това е гласът на премиера. Ние го чуваме всички. Това е гласа на Дянков. Чуваме всички гласа на Дянков, гласа на Ваньо Танов. Чуваме го всички. Тук премиера разпорежда да се усуети една митническа проверка. От първо лице. Да се спре по-скоро. Да. Тя е там на място да ги върне. Какво се случи тогава? Помниш веднага. Дачко веднага прати записите във Франция. На втория ден ги прати за експертиза. Независима експертиза. Платиха се пари. Излезе експертна оценка, че са автентични, че няма никакъв монтаж. После, как се пускаха тогава разговорите? Като се получи, разговорът се пуска целия. Няма такива, ние имаме сега 5 часа разговори, дробим ги на парчета. Пускаме ги по 20, по 30. Две жени по-махленски си разменят клюки на кафенци, които не е сериозно от твоя страна. Ама нямаме субективно говорене. Тук аз не чувам Бойко или Цацаров да говори, или Цветанов, или Ясен Тодоров, или който да е било. Тук, извинявай, си говорим с теб и си клюкарстваме в момента. Не е ли нормално това да се провери по много бързо и по най... включително с не вчера, както я викат Владимир Янева, тя се крие през задните ходове? Не ли проверяват? Какво да направят? Има ли извършен състав на престъпление, че да се провери? Какво престъпление има извършено? Мишо, бирате, имаш осуетена проверка. Имаш престъпление. Престъпен състав. Викаш, сговаряш се с нареждаш. Тук какво престъпление? Нареждаш с главния прокурор, злоупотребя с власт. Кой го казва? Това го казва някакъв разказвач. Преразказ на една жена, която може да си измисля. Защо приеме, че не си измисля? Може и да си измисля. Тук не чуваш реалния глас. Така е. Нали, има някаква разлика все пак качествена между едните записи и между тези записи, нали? Така е. Едното са самите главни герои там. Ами да. Що извинявай тогава, като излязох ония записи, що не всички телевизии денонощно не се занимаваха с това нещо? Що само ти в канал 3, общо взето, се занимаваше с тая тема с записи? Ако не беше ти, те нямаше да бъдат чути тия записи. По никоя телевизия. Факт. Така беше, нали? А сега тия записи ги въртят нон-стоп, денонощно, това. Е. Кажи ми, тогава беше опасно. При кабинета Борисов едно беше опасно. Цветан Цветанов там здравата държеше, нали? А сега всякак си може да се правим на герой, на юнаци, на това. Много е лесно. Много съжалявам.
питбулската ти роля, защо се изцепи така? Геви от BTV мечтаят да опраскат Борисов и Цацаров. Това се нарича ТВ телевизионен преврат и клати не държат. Какво лошо има в това? Една телевизия да даде онова, което е като запис, като е факт. Има го факт в медийното пространство. Ма няма нищо лошо, но това е една последователна линия на поведение на тази телевизия. Тази телевизия действа целенасочено и не само тази телевизия, но и втората голяма телевизия. Тя действа целенасочено в услуга, в корпоративна услуга на един определен властови и бизнес кръг против ГЕРБ и Бойко Борисов. Знаеш за какво става дума? Не знам. Скажи ми, за кръга просто... Капитал. Става дума, който е продуцира политици, като Росен Плевнелиев, като Христо Иванов, като Радан Кънев. Те са продуцирани от кръга Капитал, тези политици. Ама чай се, ти си срещу всеки, който нещо даде, който да по някакъв начин злепоставя Бойко или... Ма не Бойко бе, в момента се опитват, аз това съм го казвал и съм го писал. Вход е пълзящ преврат. Искат да се окупаят във властта, да завземат нови и нови постови територии, без да имат реална електорална представителност за това. Това е единственият проблем. И тяхната крайна мишена е Бойко Борисов. Мишената им не е Цацаров, Пеевски или който ще да, или Цеко Минев. Истинската им мишена се казва Бойко Борисов. Но този човек не може... Този човек не прави реформи от сумати време и пак ти казвам, шамара с полицията е безспорен и огромен. Защото се държи като държавен глава. Държи се като обединител на нацията. Той не влиза в премиерските си задължения. Отсъства президент. Борисов играе вместо президент. Той гледа да изпълнява функцията на национален помирител, да обединява всички, да е добър и с това лоби, и с онова лоби, да угоди на всички. Няма да стане така. По този начин няма да се случи. На него не му остава време да си върши реалната работа, да прави реформи. От това да помирява, от това да разсажда омразата и враждата. Оттам идва всичко. Последно, поне сме на 24-та минута и сега ще кажа колко и 57-та минута. 25-те минути изтекоха в този момент. Кажи ми последно съвет към Бойко Борисов. Какъв съвет ще му дадеш? И го похвали за нещо. Много обичам да някой да хвали Бойко Борисов. Ще му дам съвет да подаде оставка и да отиде на избори веднага, докато е на върха и е силен. Този съвет мога да му дам. И да управлява сам. Само това мога да му дам. Съвет да го похваля. Да. Мога да го похваля за това, че е точен. Че е мъж на място. Това е всичко, може би мъж на място, но политик на място не е. Поне към моето семейство е било. Имам лични мотиви да го кажа. Аз си я преди, че не е политик на място, не може да се плаши от най-малко. Ние сме субективни хора. Yeah. Всеки е такъв към другия, какъвто той е към него. Yeah. Демек, че ти имаш по семейна линия, той нещо... Да, задължен съм, разбира се. Задължен съм. Mm-hmm. Това вече обяснява сумата. Да. Добре. Жив и здраво си, благодаря ти. И аз ти благодаря. Благодаря ти. Стана интересно. И аз така мисля. Живо. Каквото мислим, си казваме.